Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес ще приготвим заедно италианска фукача. Много обичам да меся хляб, а този особено, защото е много лесен, просто ви трябва малко повече време, за да може да втасва тестото. И така, за този въздушен, вкусен хляб с хрупкава коричка, на мен ще ми трябват следните продукти. 500 грама брашно, 420 мл. вода, 6 г захар, 4 г суха мая, 10 г сол и 20 г зехтин. И още малко зехтин после за допълнително умазняване. Брашното съм пресяла в голяма купа, правя в средата кладенче, добавям сухата мая и захарта. Разбърквам тези сухи съставки и започвам да прибавям малко по малко останалите продукти. Малко вода. Водата е съвсем леко топличка. Разбърквам с лъжица, не меся с ръка. Още малко водичка прибавям и отново с лъжица разбърквам, събирайки тестото. Сега слагам и последната водичка. Отново разбърквам с лъжица и можем да прибавим и султа. Сега ще размеся още веднъж тестото и след като вече цялата суха част от брашното е събрана в тестото, прибавяме и зехтина. И отново с лъжица разбъркваме, докато тестото поеме и целия зехтин. Сега вече можем отново с лъжица да съберем тестото на дъното на купата, покривам тестото и го оставям да втасва за около 20-30 минути. След 20-30 минути отново с лъжица започвам да повдигам тестото от всички страни и го сгъвам в посока към себе си. Така правя тази процедура няколко пъти, докато отново събера тестото на дъното на купата, отново го покривам. И сега вече го оставям да втасва за около един час. Виждате, тестото почти удвоило обема си, ако не е повече. Умазнявам ръцете си и малко зехтин добавям отгоре върху тестото. Сега отново ще сгъвам тестото, но този път не ползвам лъжица, а го правя с ръка. Ето по този начин сгъваме тестото няколко пъти в самата купа. И после ще го приместя в подготвената тавичка. Моята тавичка е с размер 38 на 25 см. Приблизително такъв трябва да е размера на тавичката. Омазнявам добре тавичката и прехвърлям сега тестото в тавичката. Същата процедура с сгъването правя и в самата тавичка. Колкото повече сгъвате тестото, толкова по-хубаво, по-гладко и по-податливо става тестото. Оформям тестото ето по този начин в тавичката. Покривам тавата и оставям още веднъж да втасва тестото, този път за около 30-40 минути. След 30-40 минути вече можем да разпределим тестото по дъното на цялата тава, правим го с пръсти, преди това леко умазнявам тестото и започвам леко натискайки с пръстите да разпределям тестото в тавата. Ето така ще изглежда бъдещата ни. Фукача и след като съм разпределила тестото в тавата, вземам малко едра сол, посолявам отгоре фукачата и също така поръсвам фукачата с малко сушен риган. Може да използвате и други подправки по ваш вкус. Някои слагат парченца домати, други добавят и чесън отгоре, но аз ви давам както винаги базова рецепта, а ви може вече да фантазирате. Така подготвената фукача ще оставя за 10 на минути, докато загрее фурната до 250 градуса. След това слагаме загрятата фурна за 15 минути. След 15 минути погледнете каква красота се получава. Невероятен аромат се разнася наоколо. Хлябът е страхотен мек с много-много хрупкава коричка, отвътре е пълен с въздушни мехурчета и сега го разрязвам, за да покажа да видите и отвътре какво представлява изпечения току-що хляб. Почти съм сигурна, че по-голяма част от вас вече е харесала тази рецепта и за унези, които са харесали рецептата и искат да направят фукача в къщи, аз както винаги долу в описанието под това видео ще оставя всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. Остана само да ви благодаря, че отново бяхме заедно и че отново сте избрали да гледате моя рецепта. До нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Ували!